Добре дошли в моя канал! Често готвя по ваши рецепти, а също така и изпълнявам вашите желания. Един от вас ме попита, може ли да се направи месо с ориз и спанак? Без значение какво. Аз реших, че една от най-добрите комбинации, освен агнешко с спанак, е пиле с спанак, тъй като не всеки обича агнешко. И сега ще ви покажа един от многобройните варианти за приготвянето на това ястие. Казвам наистина многобройни, защото то може да се направи с парченца пилешко месо, с бутчета, с пилешки гърди, с каквото прецените. Първото, което е най-важно, и това всеки път ще го показваме, ориза да се измие много добре и да се постави във вода да престои. Това със сигурност помага зрънцата да не се разварят на по-късен етап. Ориз обикновен, може бисерен, може балдо, който безспорно е най-добрия, но и най-скъпия като че ли. Идеята е да е с кръглите зърна. И сега, изплаквам го добре и го слагам в тази купа, където е достатъчно да престои за 20 до 30 минути. Втората стъпка е да запалим пещта или да включим фурната. Пилето, специално в тази рецепта, се пече на по-висока температура, което означава 200 градуса. И какво се получава? Златно правило е в готвенето на ориз да има бульон. В миналото хората, знаете, се топлят на печка с дърва и винаги къкри тенджера с зеленчуци, с пилешки кости и така нататък. В случая аз ще направя един интересен, сравнително бърз за приготвяне пилешки бульон, като бутчетата, които ще използвам, и то само кълките, така ми харесва най-много, ще ги сложа в гореща вода с сол и с ароматни зеленчуци. Какво значи ароматни зеленчуци? Малко кромит лук, морков, целина. Ето така. И така както са цели, ги слагам в горещата вода. И ако нямате в момента някой от тези продукти, сложете купче пилешки бульон. Пак казвам, за ориза целта е да има бульон. Зеленчуков, може гъбен, може пилешки, може телешки. Всичко може да се използва специално в тази рецепта. И аз ще подсиля вкуса с сушени зеленчуци, каквито се предлагат в различни опаковки, защото това е истинско богатство от аромати. Има пащарнак, има глава целина, има пак морков, има магданоз. То си пише. Но това прави истинския домашен пилешки бульон. И сега сол. Минутка-две оставям да поврят и слагам пилешкото месо. Тъй като тези кълчици са дребни, те се сваряват сравнително бързо, а и на по-късен етап пека ястието. Следователно, не повече от 15 минути ги варя в кипящата вода. Защо в кипяща? Ако ги сложим в студена вода, бульона трябва да се отпенва, да се избистря, а когато сложим в гореща вода, вече не се получава този ефект на мътния бульон. Пак казвам, пилешки гърди, крилца, ако решите. Сега обаче, ако слагаме цяло бутче, заедно с горната част, тогава времето за варене е малко по-дълго, около 20 минути. Така или иначе, при пилешкото месо, след като вътрешната температура е вече на 70-72 градуса, то е напълно безопасно за консумация. Затова се ползват кухненските термометри, които са остри, набождаш месото и виждаш с каква температура е. Ето така, нарязан на по-едри парчета. И сега, след като вече течността кипна, мога да сложа и капак, за да сваря бутчетата, както казах. Аз винаги изчаквам първо да кипне водата и тогава слагам капак. Иначе не мога да разбера дали няма да прелее тенджерата. Бутчетата вече са почти готови. Така, време е сега да подходим сериозно към ориза. Какво имам предвид? Най-добрият ефект е, когато имаме ястие като това, ориза да се запържи в мазнина, в случай заедно с спанака. Преди това обаче трябва да го отседя. Ето, около 20-25 минути са достатъчни той да набъбне. И тогава той поема по-малко вода. Аз съм го показвал много пъти. И пак ще го показвам, защото това е част от готвенето. Отсеждам. Преди да отседя обаче, трябваше да загрея малко мазнина.
3-4 супени лъжици олио са достатъчни, бульона е мазен. Идеята е само да го направим стъклен. И отсеждам. Аз много обичам, когато в спанака има и домати, въпреки че в старите български традиции доматите не се съчетават, просто защото ни им е сезона. Олиото вече загря и слагам ориза. Старая се да е добре отседен, за да не пръска мазнината. Минута може да се каже и много. Време е да сложа домат и спанак. Така че слагам няколко супени лъжици на кълцан домат за аромат, за вкус, пък и за цвят. Обърквам го и изсипвам спанака. Следва още едно разбъркване и мога да изсипя продуктите в тавата при пилешките бутчета. В бульона сложих сол, следователно тук не се налага да добавям сол. И вече казах, благодарение на накисването на ориза, водата няма да е 3 към 1, а 2 към 1. Първо обаче ще сложа сместа при бутчетата. Купичката, в която бе ориза, ми е мерителната купичка. И напълвам с бульон. Ето виждате колко лесно може да си направите истински пилешки бульон. Не, че другите са фалшиви, но някои хора се притесняват от допълнителните добавки, консерванти понякога. Тук всичко е натурално. И изливам. Видяхте, за кратко задушавам спанака. Останалото ще се случи във фурната, която вече е затоплена. Казахме температурата, 200 градуса, горно-долно печене. Може и вентилатор, ако решите, че ви харесва този режим. Мила родна картинка. Пиле с спанак и ориз. 30 до 40 минути. Изглежда много, но не е. Ето го. Ориза. Тук ще го покажа, за да го видите. Не е разверен, даже има още сосче. Да. И без подправки е много вкусно. Поне ароматът е такъв. Аз много обичам спанак с ориз и като има и пилешка кълка, може от лявото, може и от дясното бутче, без значение. Все ще е вкусно. Това е. Споделих една рецепта по желание на наш потребител от Facebook. Дано да съм отговорил на очакванията и да й хареса. Най-важното тук е температурата, хубавия качествен бульон. Ако не разполагате с супен зарзават, както се казва, сложете купче пилешки бульон и ще си решите проблема. Това е. Постарах се да покажа най-интересното в тази рецепта. Пишете в коментарите, ако ви е харесала и ако имате още идеи. Довиждане и до нови срещи, приятели!